Добре дошли! Представям ви дом, в който още от входа усещате спокойствието. Холът и трапезарята, уютът е гарантиран, тук квадратите са истински. Айде да ви разведа из този 120 квадратен апартамент. Имаме първа баня с тоалетна, практична и удобна за ежедневието. Спалня номер 1, светла, просторна и със собствена тераса. Преминаваме към спалня номер 2, идеална за деца или домашен офис. А това е звездата на апартамента, спалня номер 3, светла, южна и толкова приятна, че човек влиза и си казва: тук ще спя като човек без кредити. А финалът, голяма тераса с невероятна гледка към часовниковата кула. Елате сега да ви покажа втората половина на апартамента, като директно преминаваме към втора баня с тоалетна, удобство, което всяко семейство оценява. А тук се случват най-важните разговори, място за големи маси и големи моменти. Кухненския бокс е подреден, функционален и готов за вкусни вечери. Ако този многостаен апартамент на цената на двустаен в София представлява интерес за вас, то вие можете да се свържете с нас. Забравих да ви кажа, идва из гараж!